И сега продължаваме от студиото на нашето предаване. Сами разбирате, че темата е предстоящите избори за 46-ти парламент на Република България. В следващите минути ви предлагам да се запознаете с господин Християн Митев. Добър ден, добре добър дошли. Добър ден, добре заварили. Между впрочем, много от нашите зрители ви познават. Вие бяхте депутат 43-я, 44-я парламент, председател на правната комисия. Заместник. Да, в край на краища от правната комисия, да, на парламента. И сега сте представител и водач на листата на българските патриоти ВМРО, Воля и НФСБ в Бургаска област, където тя е втори многомандатен избирателен район. Пак да повторя, вие сте водач на листата в Бургаския регион. Как тече според вас изборния процес до този момент, господин Митев? Аз това поне, което забелязвам, пресреща с гражданите, има известна умора в интерес на истината за това, че толкова скоро след изборите на 4 април произвеждаме наново избори и в този смисъл хората като цяло виждат и чуват едни и същи послания от едни и същи участници, които бяха и на предходните избори, които са и сега. Доколкото разбирам, стана като че ли много еднакво. Да, еднакво е, тъй като няма как да има много различни послания. Може би един от новите участници е нашата коалиция, която на предходните избори се явиха участниците в нея с част от тях самостоятелно, а в тези избори се явяваме обединени, което е нов момент и ние сме на практика. Кое е по-различното при вас, което ще привлече вниманието на избирателите? Нашата програма е под надслов доходи, семейство, сигурност и на практика залага на продължаване на тези политики, които успяхме да прокараме в 44-то Народно събрание. Тук визирам увеличаването на минималната пенсия на 300 лева, като сега в програмата ни е заложено преизчисляване на всички пенсии, доста по-засилена политика, свързана с семейството, като ние залагаме до края на мандата майчеството за втората година да бъде увеличено до 80% от минималната работна заплата. В момента той е 380. По време на предизборната кампания, господин Митев, всички обещават увеличаване на пенсии, на средна работна заплата, майчински и така нататък. Минават 4 години и разбираме, че нищо не е станало. Е, за разлика от останалите, както се говориш и в началото на 44-то Народното събрание, по същия начин се казваш, вие няма да увеличите минималните пенсии на 300 лева, но това се случи. И е факт, и вече никой не всеки го приема за даденост, никой не се учудва от това. И за това и ние залагаме само единствено изпълними точки от програмата. По същия начин се говореше, че няма да има пари. Успяхме да осигурим пари в бюджета, така че при желание всичко може да бъде постигнато. Добре, според вас, дали е грешка това, че вашите лидери, господин Каракачанов, Марешки и господин Симеонов, няма да участват в тези избори? Аз смятам, че това е един добър пример, който може да бъде последван и от останалите политически сили, така че тези междуличностни противопоставяния, които пречат на това да се формира съгласие, да останат на заден план и практически да се говори по политики и по съвпадане на позиции, а не да ставаме свидетели на междуличностни войни. Имате ли във вашите листи представители на местните власти в региона? Да, имаме в нашата листа трима общински съветници, двама от Средец, един от Бургас, така че залагаме на хора, които имат опит в местното самоуправление, което е един добър старт в не само политическата кариера, но и може да спомогне при законодателна работа в Народното събрание. Като зам-председател на парламентарната правна комисия в 44-то Народно събрание, много пъти обсъждам въпроса и вие сте присъствали явно на много такива заседания за машинното гласуване. Каква е сега вашата позиция, защото то вече е факт? Да, то е факт. Ние имаме резерви по отношение на това прибързано приемане на 100% машинно гласуване. Но вече е прието. То е прието, така е, но видяхме и резултатите в Благоевград, които не са много обнадеждаващи от към представителност на вота. Да, но пък и нямаше проблеми с гласуването с машините. Това е добре. Да. Но не е добре това, че малко хора гласувах. Това вече не е добре, защото ако тази активност се повтори при парламентарни избори,
Доста анализатори смятат, че това е като репетиция за парламентарните избори. Това ще доведе до ниска представителност на Народното събрание. Това е репетиция, но за някои така големи политически структури е един така сериозен урок за това какво може да се случи с тях на парламентарните избори. Може и така да е, но ние такива сметки не си правим. За нас е важно колко се може повече хора да отидат в деня на вота на 11 юли и да гласуват. Не случайно, именно в Бургас провеждаме една кампания с симулация на таблети на начина, по който изглежда бюлетината на машината, така че да могат колкото се може повече наши съграждани да се престрашат и да отидат до урните на 11-ти, тъй като стана ясно, вчера направихме такъв експеримент, че част от хората се притесняват, те самите ни споделят. След като обаче им покажем, казват да, няма нищо страшно и на 11-ти ще отида и ще гласувам, което смятам, че е положително и би трябвало да се прави. Има още доста време, за да могат голяма част от хората да се запознаят с начина, но един от болните проблеми, който винаги обсъждате преди и по време на избори, са секциите в Турция. Вашата позиция по този въпрос, след като се приеха тия поправки в изборния кодекс? За нас това беше грешка от страна на законодателя и от тези политически сили, които го подкрепиха. Смятаме, че разширяването на възможността за откриване на секции в държави извън Европейския съюз можеше да бъде направено по съвсем различен начин. Можеше да се предвиди, че секции в държави, които са били членове на Европейския съюз, нямат ограничения. Визирам Великобритания в това число. Можеше да се допълни също така, че там, където имаме антидемократични режими, това ограничение остава и това ще да се отнася и за Република Турция, където мисля, че няма спор, че режимът на президента Ердоган в никакъв случай не може да бъде определен като демократичен и тогава респективно нямаше да имаме и тази опасност, която съществува сега, за съжаление. Движението за права и свободи изцяло да обсеби вота там. Както знаем от посещението на председателя на движението господин Карадайъ. Да, ще да ви попитам, какъв е коментара на вашата коалиция за изречените от него думи? Ние смятаме, че на практика това демаскира движението като изцяло партия, която обслужва турската държава и в частност съответно режима на Ердоган. И няма как една такава партия да и се дава толкова широка възможност да участва в политическите процеси в България, още повече пък да управлява чрез парламента и в изпълнителната власт. Именно за това се противопоставяме срещу този голям брой секции, близо 120, които са разкрити в Република Турция и които на практика ще доведат до бонус за движението за права и свободи. То зависи и колко хора ще гласуват в тия 120 секции. Това е така, но нека не забравяме, че само в Турция избирателите, които заявиха, че ще упражнят гласа си на изборите на 11 юли, имат увеличение от 3000 души, за разлика от всички останали държави, където бяха разкрити секции. Там нямаме увеличение, даже имаме спад. И това не притеснява, разбира се. Да, защото така и еуфорията от първите избори премина. Това и така. Сега хората видяха, че независимо от техния стремеж и желание, пропътувани десетки и стотици километри, нищо не се получи. Да, за съжаление и се надявам в следващото Народно събрание тази грешка да не бъде повтаряна и България да има стабилно управление, тъй като това го заслужават българските граждани. Добре, за позицията на Патриотичната коалиция е ясно какво мислите. Вие кого, към коя част на спектъра в парламента ще се присъедините? Защото сега не знам дали ще подкрепите управляващи, пък ние не знаем кои ще бъдат тези, които ще съставят правителството. Кого бихте и кого не бихте подкрепили в бъдещ парламент? При всички положения ние смятаме да водим разговори с всички, да видим къде имаме съвпадане на нашите виждания за съответните политики по съответни сектори. Единствената червена линия, единствено разговори няма да водим с Движението за права и свободи, които са ни основен политически противник. А и смятаме, че са етническа партия, прокарваща, за съжаление, интересите на Ердоган в България. За сега все още социолозите не ви дават преминаване на 4% бариера, но нищо не се знае какво ще се случи в последния момент. Да, работите ли по този възмите. Въпрос за провокиране на по-голям интерес към патриотичната формация? Да, разбира се, ежедневно имаме различни предизборни прояви, включително и срещи с граждани, където чуваме техните проблеми, техните предложения, мнения и се съобразяваме на практика с тях. И когато
бъдем избрани и бъдем представени в Народното събрание, съответно ще реализираме това, което те са ни дали като ангажименти, като задачи. Това се говореше и на преди предните избори. Вие бяхте почти в управлението на страната. Защо не успяхте да реализирате някои от фундаменталните си идеи? Всъщност една голяма част успяхме да ги реализираме. Аз споменах за пенсиите, но не са само пенсиите. Тук можем да посочим и битката с хазартната зависимост, където също имахме определени... Да, това са на господин Симеонов. Да, да. Безспорни успехи. Успяхме да променим гражданския процесуален кодекс, така че да върнем баланса в отношенията кредитор-длъжник. Направихме промени в закона за административното нарушение и наказание, така че да въведем по отношение на нарушенията в горите обществено полезния труд като наказание, тъй като до този момент на практика тези, които секат гори, се разминаваха с глоби, тъй като повечето от тях са малоимотни и безимотни, изобщо не заплащаха такива и по никакъв начин не можеше да се реализира административно-наказателната политика на държавата. Трябва да има някакъв ред, защото без гори няма да имаме и води, както се казва. Това безспорно е така. Добре, тъй като все пак се намираме в един период, който правим анализи на грешки и на успехи, грешка ли беше подкрепата за така новия проект за Конституция? Аз смятам, че това все пак беше възможност, тъй като този нов проект нямаше да се гледа от старото мнозинство и от старото Народно събрание. Той ще бъде гледан от едно ново Велико Народно събрание, ако беше приет. И нямаше да се гледа даже и този проект. Той беше всъщност част от процедурата, тъй като трябва да имате проект. След това този проект ще бъде променен. Добре, ние в момента говорим за непрекъснато увеличаване на цените на хранителни продукти. Сега се съобщи за увеличаването и то доста сериозно на парното и топлата вода, тези хора, които ползват ТЕЦ-ове, електроенергията. На къде вървим? Какво трябва да се направи? Какви ще бъдат едни от първите ви задачи в тази насока? При всички положения, на първо място надявам регулатора, Комисия за енергийно и водно регулиране, да си преразгледа позицията за тези увеличения. Нито са подобрило качеството на услугата, тук говоря и за преноса на електроенергия, да, и за топлоснабдяването. Няма никакво основание, не сме видели никакви доказателства за инвестиции, че да има такъв драстичен скок. До сега по един или друг начин ние успявахме да влияем на това да не се стига до такова драстично увеличение. За съжаление, явно при липсата на работещ парламент, естествените монополи, каквито са именно и топлофикациите, електроразпределителните дружества, на практика могат да оказват явно по-голямо влияние върху Комисията за енергийно и водно регулиране. Аз затова и се надявам те да преосмислят позицията си, да не възприемат тези по-високите цени, които ще ударят нашите съграждани. А по отношение на законодателните промени, да, необходими са такива, така че в максимална степен да се смекчи удара върху потребителите в резултат на подобни промени. Вие виждате какво става и около съдебната система. Продължават протестите и с искането на оставката на главния прокурор. Това е така. Вашата позиция? Моята позиция лично бих казал е, че реформа трябва да има, но тя не трябва да се стои само в персонални промени. Ако просто сменим едно лице с друго, няма да променим нищо, докато той има абсолютно същите правомощия, които има настоящия главен прокурор. Това се отнася и за главния прокурор, и за Висшия съдебен съвет. Да. Включително се отнася, нали, за специализираните съд и прокуратура. Тъй като дори да бъдат разпуснати тези структури, на практика магистратите ще се върнат било в Софийски градски съд, било в апелативни, било в окръжни съдилища. Те пак ще правораздават. Като юрист ви задавам този въпрос. И още нещо днес, преди малко, министър Стоилов, Янаки Стоилов, каза, че трябва да се провери как се разпределят делата в Софийския градски съд, е казал. Той е на то по принцип. Това е добра идея, но аз също смятам, че не е въпроса само в Софийски градски съд да проверим. Добре е да се направи цялостна оценка на начина на разпределение на делата. Така е казано, но мисля, че трябва навсякъде да се даде. Да, точно така, тъй като имаше, вие по-добре от мен знаете, като журналист следите тези процеси, че имаше скандали и в предходни случаи, за предходни казуси, за това, че това случайно разпределение не винаги е толкова случайно. Имаше съмнения за това как е направен софтуер и как той работи. Така че това е добра идея на професор Стоилов. Няколко пъти имаше подобни съмнения, да. Факт, но е добре това да се разпространи и да охване и други съдилища, не само да се прави избирателно. Разбирам, че има явно определен сигнал за
за Софийски градски съд, но за мен е хубаво тази проверка да обхване останалите съдилища. А още една новина от днес, която касае всички градове в страната, струва ми се. Днес заместник министър-председателя Атанас Пеканов е казал, че трябва да бъде намален бюджетът на Столична община. Това е интересно, но е хубаво, когато се правят такива предложения и такива изявления, да има съответна ли мотивировка, защото това се налага. Тъй като в крайна сметка това засяга един предбюджет, защото общините приемат бюджета си, както знаете, до март месец. Да. И след това те планират абсолютно всички субсидии, които идват от държавния бюджет. Това може би за следващи периоди. Ако е за следващи периоди, добре. Въпросът е дали въпросът това да не обаче е това. Ще стане така, че се отделят малко повече пари за останали общини? Това е въпрос вече на държавния бюджет, на бюджета за следващата година. Именно за това е важно да има стабилен и работещ парламент. Защото в противен случай, ако това не се случи, рискуваме и да нямаме съответно и бюджет пред за следващата година, а да караме с една 12-та част, какъвто е закон за публичните финанси, който няма да е добре за никой. Аз си мисля и за нещо друго, че наистина трябва да се мисли и за населените места извън столицата. И аз ви благодаря, че вие дойдохте от Бургас, за да поговорим малко. Кои са основните проблеми? Имаме 2 минути, ми казват колегите, които трябва да бъдат разгледани в следващия парламент, за да решат някои от тези на Бургас. Мисля, с абсолютна сигурност трябва да продължи процесът на проучване и на проектиране на автомагистрала Черноморе, която да свържи Бургас и Варна и да улесни туризма в... Колко години стана този проект? Тази идея? Тя е повече от 30, мисля, че към 40 години, някъде от 80-те датират първите проектни проучвания. Изградени са 10 км в посока Варна-Бургас и е спрямо до там. Ние зададахме въпрос в самия край на миналия мандат към министъра на регионалното развитие и благоустройството и отговорът беше, че до края на тази година ще започнат проектни проучвания. Смятам, че който и да е новото правителство, трябва да продължи това, защото това е в полза на туризма, който е един от основните отрасли, формиращ поминъка в област Бургас като цяло. Накратко, имаме много малко време. Други 1-2 проблема, които вие ще настоявате да бъдат решени. С абсолютна сигурност да се запази ставката на ДДС по отношение на туристическите услуги, тъй като, както казах, туризма е наш основен отрасъл. И ако допуснем да се върне старата ставка, това ще бъде убийствено за и на финала, защо хората трябва да гласуват за българските патриоти? ВМРО, НФСБ и ВОЛЯ? Защото ние винаги изпълняваме обещанията си и се надявам на 11 юли с номер 16 бюлетината да бъдем подкрепени от българските граждани. Благодаря ви. Благодаря ви, Християн Митев, водач на българските патриоти в Бургас. Купуването и продаването на гласове е престъпление.